трябва да излизаме, няма да кара, бе, че да закърпи криволёка. Напомпи ли са? Пускай там, бе. Какво само вика Красимир? Стига, щом взе да избива, не е баре. Щом бързо да ще чакаш. Махай, тук са. Тия са напред, бе, швабни са напред, бе. Георги, Геро. Нищо няма направи. Не, чакай да чакай. Оси да твърдили са. Чакай да стъпнем. Имам си нищо па не сте. Абе вътрешна, ама... Чакаме, чакаш някой. Ти чакаш. Померязана. Геро караше тук от един Момент, защото излезна. не. Какво направи, че пак това много прекарвам през друг? Пред кой път, бе? На панчо мотора. Тя беше мека и померязана, сигурно. Запушва отвори до 5 мм. Осигурявайки дълготрайна вулканизационна лента. Не влияе на баланса на гумите, дълго време остава с активно действие и предотвратява падане на налягането в автомобилните моторите. Ай, кой качва? И беше свой Иван някой. Държи се в окона вертикално. Чакай. Гъла, приготви квачка. Вие не сте залепили вътрешно да ме кали. Дръж малко, чакай. Днеска сутринта човекна да лепи. Най-вероятно. А, това не така да трябва. Това няма да е залепи. Трябва да дъкнеш и трябва. Момче. Слагай, бе. Бучи. Нищо няма да стане. Значи не мога да се справя, знаеш. Нищо не става с това. Трябва да се като настане. Това е само ако спука на дупка малко. Той ще ако е 2 см цепка, какво ще направи? Вече излиза от всякъде. Да, то се напълни вътре. Няма ли... Чакай, я пусни му това да допомпим. Значи трябваше още долу, като бяхме на реката, като го видя, че е спусна. Това, че е по-добре, не го барайте повече, не го барайте. Нека да се пяна да... Гледайте, дай. Брат,